Тампец! Да си жив и здрав, все така добър и усмихнат и да продължаваш да ни радваш, да слушаш много сръбско и нека всичко, което искаш да се сбъдне. Честит рожден ден, Стампец! Пожелавам ти много здраве, щастие, любов и късмет. Каквото си пожелаеш да ти се сбъдне и че да ти не наслука. И много се извинявам, че няма да мога да дойда на рождения ти ден. Пожелавам ти приятно изкарване на празника. Здравей, Стампец, и честит рожден ден, честито пълнолетие. Пожелавам ти много любов и много хубави моменти с Рая. Продължавайте все така да се обичате и все така да се подкрепяте. Също така ти желая да изкараш тази прословута книжка колкото се може по-бързо. Много успехи в лова също така. И късмет, въпреки че такъв професионален ловец като тебе едва ли се нуждае от късмет. Друго, жив и здрав, всичко най-хубаво, все така готин, печен. Честито пълнолетие отново и да се разбираш както само ти си знаеш, баце. Честит рожден ден, пожелавам ти много здраве, щастие, успехи, любов и всичко, което си пожелаеш да се сбъдне. Стампец, честит рожден ден. Пожелавам ти много здраве, щастие, късмет, любов, пари, коли, всичко, което си пожелаеш да се сбъдне. И колко каза ти пожелавам много курви, обаче, защото той не е могъл, че е бил с Рая на крипчета, била малката. Честит рожден ден. Честит рожден ден, Стампец! Пожелавам ти много здраве, щастие, късмет. Най-вече ти пожелавам любов и никога да не губиш приятелите, които можеш да разчиташ. Също така ти пожелавам много успехи, да си все така усмихнат, страшно енергичен и изключително амбициозен. Рожден ден, честито 18-ти рожден ден, честито пълнолетие, честито разрешено купуване на алкохол и цигари, честито позволено влизане в дискотеките, честито каране на кола. Честито! Пожелавам ти да си жив и здрав, късметът никога да не те напуска, любовта никога да не те напуска, да вярваш в мечтите си, да вярваш в съдбата си, винаги да се доверяваш на емоциите си, но да слушаш и разума. Пожелавам ти всичко, което си пожелаеш да стане реалност. Спомням си как се запознахме на едно море. Аз бях на 15, ти трябва да си бил на 14. И си спомням как предната вечер се бях напила с приятелките ми някъде и на сутринта или обяд им звъннах и те казаха: ние сме в стаята на някакъв заек. Аз... Какво? Нали, защо? И те ми не знам, ела, примерно 301 или 101. Аз окей, слязах надолу по хотела и тогава ти влязох в стаята и ти беше един ето до тук ми беше. Имаше много, няма да съм груба, странна прическа, но си беше същия веселяк, още от тогава беше си същия зареден с енергия, зареден с позитивизъм и тогава ми беше много странно, говорихме си някакви странни неща, чудех се какъв си и от тогава се минаха 4 години, това беше нашата първа среща и аз съм много благодарна за нея, защото съм благодарна, че те имам до себе си и през тези 4 години ние и двамата се променихме и макар да не сме били всеки ден заедно, макар да не сме се чували всеки ден, аз съм наясно какво се е случвало с теб през тия години, ти си наясно какво се е случвало с мен и помня, разправили сме си любовни разочарования, приятелски, семейни. Спомням си как се прибирахме от фитнес в най-големия студ декември-януари и седяхме до понти и си говорихме, аз ти се оплаквах, леле, колко съм се скарала с еди кое си гадже, с не знам си какво, ти малета, майка ми, колко ми надува главата, дая, защо така, защо не ми дава да ходя на лов, защо е против това, защо толкова ме натиска да уча. И това се случваше цели 4 години и двамата се променихме, аз съм руса, ти от толкова стана толкова и толкова. И наистина се радвам, че бяхме един от друг през тези 4 години и се надявам това да продължи, макар и не винаги физически, но винаги духовно. Обичам те!
Честит рожден ден! Здрасти, Стампе! Честит рожден ден и от мен! Ați doresc multă fericire, sănătate și succes în viață și în învățământ. Fi tot așa pozitiv și bun ro. Îți doresc multe fete și multă băutură. И както един велик писател е казал, наш любимец Пауло Коелho, няма сила на света, която да спре българин решил да се напие. Така и аз ти желая да няма никаква сила на света, която да те спре да изпълняваш своите мечти и да ги изпъдваш, защото ти го можеш и го заслужаваш. Успех на матурите, на кандидат-студентските изпити и въобще навсякъде. Знам, че ти го можеш. И приятно прекарване в петък. Внимателно с алкохола и ще се видим по Коледа. Чао! Здрасти, братле! Направихме това клипче за теб, за да се почувстваш наистина много добре. Искахме да те изненадаме. Тя е наред. Айде, кажи нещо! О, дай да чао. Добре, аз не съм. Здравей, Слънце! Искаме ние с Коко да ти честитим рождения ден. Искам да прекараш един незабравим ден. Искам всичко това, което заснехме за теб, да бъде голяма изненада и да остане един много добър спомен. Искам винаги да знаеш, че има много хора, които им пука за теб и са много загрижени за теб и много хора те обичат. Ние сме двама от тези хора. Искаме да ти пожелаем много здраве, много щастие, много професионални бъдещи успехи и всичко да е наред. Братле, честит рожден ден и от мен. И аз също така искам да ти пожелая много успехи, но най-вече здраве. То е най-важното. Човек има ли здраве, оттам нататък всичко ще се подреди. Щастие, късмет и така нататък. Какво друго да ти пожелая? Айде, черая до мен, няма да казвам много жени, много пари ще ти пожелая и това, което ти искаш, да бъдеш един отличен ловец, да стреляш като за 50 човека. Най-вече. Да, и да носиш месце на райчето. Да, искаме отново да ти пожелаем честит рожден ден, 18-ти рожден ден и остани все същия, никога не се промени. Дебилче сладко. Честит рожден ден, Стампи! Обичаме те! Zašto ne dolaziš, ko kakva bolest, iz glave ne izlaziš, duge mi noće besna, dok je ko godina. I svaka bora od tebe poklonjena i noćna mora, od tebe zaražena, jedino što imam sna, su suze i glas za tobom. Još jednom dođi i manje da boli, ti di miran život vodi. Pomoci kukavici da umre muški i svako da se opet rodi. Pomoci kukavici za spas u duši, da manje od života boli. И ловец съм, и рибар съм. Добре, добре!